Добро утро, започват новините в 9. Трима души са пострадали при избиване в ромската махала на Казанлък, съобщиха от полицията. Сигналът е получен с нощ и малко след полунощ. На място са изпратени полицаи от Стара Загора. Оказана е медицинска помощ на трима души. Те не са настанени в болница. Има нанесени материални щети. По случая са задържани трима. Към момента няма напрежение в квартала. Няма пострадали служители на МВР. Пожарът между бургаските села Изворище и Брястовица е почти локализиран, но усилията на огнеборците продължават. Гореше смесена гора, районът продължава да е силно задимен, а силният вятър постави на изпитание огнеборците. На място имаше 10 противопожарни коли, горски служители и доброволци, които помагаха. Изгоряла е и стара постройка, като няма данни за други засегнати сгради или пострадали хора. Това е 8-ят пореден пожар в района. Почти цяла нощ съм будувал, за да може да не влезе към селото, защото няма как, знаете, че пожара не прощава на никой. Тая година вече за четвърти път гори. Каква е причината според вас? Ими, причините са много. Тук вчера от жиците казаха момчетата, че станало късно нещо, е паднало долу. Това е причината горе. Тук за от тая страна ние мислихме, че е дошло от Брястовица, то е дошло до Трудник. И най-важното е да помагаме на пожарникарите, защото няма кое. Прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет ще реши дали да отстрани временно апелативния прокурор от Варна Владимир Чавдаров. Прокурорската колегия на ВСС ще проведе извънредно заседание по този казус. Разследването срещу апелативния прокурор започна след множество сигнали за искани и получавани подкупи за решаване на дела. Разследването се води от Софийската градска прокуратура. При претърсвания в имоти собственост на Чавдаров и семейството му бяха намерени и боеприпаси, повече от тези, за които е имал разрешително. Българските и гръцките власти все още не могат да потвърдят дали има българки, експлоатирани в така наречената ферма за майки. Както ви съобщихме, отблизо от десетилетия се провеждат незаконни осиновявания, донорство на яйцеклетки и мними инвитро процедури. Това се е случвало в Центъра за инвитро оплождане в град Ханя на остров Крит. Организираната престъпна група, в която участват лекари, е разбита на 8 август на острова, както и Фатина и Солун. В момента няма категорична информация дали има български граждани. Няма такава информация и тя не може да бъде потвърдена. А не можа да бъде потвърдена същата информация вчера и от говорител на районния съд, с който аз разговарях. Най-малко 27 души са загинали при пожари и експлозия на бензиностанция в южния руски регион Дагестан. Сред жертвите има и три деца, има и тежко ранени хора. Властите съобщиха, че огънят се е разпространил на голяма площ и има опасност от нови взривове. На място работят спешни екипи. Според свидетели, пожарът е тръгнал от кола на паркинг срещу бензиностанцията, като малко след това е последвала експлозията. Започнало е разследване. А сега доста по-свежа новина. Националният отбор по въздушна акробатика на северната ни съседка, ястребите на Румъния, ще проведе авиошоу за Деня на Варна. Жителите и гостите на морската столица ще могат да наблюдават безплатно въздушната демонстрация от района на Морска гара. Авиошоуто на ястребите във Варна съвпада с 100 годишнината от основаването на румънския клуб. Авиошоуто за Деня на Варна е планирано за 19 часа и ще се проведе при благоприятни метеорологични условия. А сега следва прогнозата за времето с Боби Лазаров. Още новини в емисията в 12. Здравейте! Над Западна България превалява дъжд, а в останалите области има повече слънчеви часове. Вятърът е предимно слаб до умерен. Дъжд превалява и на места в планините. Максималните температури в страната днес ще са между 26 и 33 градуса. В София около 26, 32 градуса в Пловдив и 30 градуса максимална температура във Варна. Утре слаби валежи от дъжд се задават към Северна и Източна България. В източните области вятърът ще е умерен, но и с силни пориви. През следващите дни предимно слънчеви Слънчево време, а след обед слабо увеличение на облачността. Температурите също ще се повишат. И в събота и неделя максималните в по-голямата част от страната очакваме да са между 30 и 35 градуса. Тази сутрин продължава. Останете с BTV.
тази сутрин продължава в компанията само на мъже. Боби, Пепи, Иво, здравейте. И Зеленко. И за... А, да, и Зеленко. Как пропускаш Зеленко? Все още зрителите не го виждат в кадър. Е, сега ще го видят. Ето, виждате тако. Ето го. Добре дошъл на Зеленко. Да обясним, че Зеленко е символ на нашата кампания за почистването, която за поредна година събира все повече и повече хора и резултатите от тези всеобщи усилия стават все по-видими, тъй като знаем, че живеем в една немалко замърсена среда и тази кампания, която придоби все по-голяма популярност, успя да събере и да изчисти немалко отпадъци, които, както знаем, не падат от небето, ами от човешката дейност. 11-та година всъщност, да кажем. Само ти кажа, че поне милата година чистих в Южния парк, там където е рекичката, където чистих. Минава. И сега като минавам с децата, виждам, че на 16 ще имаме доста работа пак. Така ли излиза? Да. Пак ли има? Е, има. Всъщност това е, както казах, 11-то издание на събитието и тази година ще е под надслов "Готови сме". Всички доброволци могат да участват индивидуално или със семействата си в почистване на градинките и любимите им места за отдих. Те могат да организират пикници с нулев отпадък обаче, както и да боядисат пейките пред домовете си, да засаждат дървета и да поставят къщички за птици. Добрият пример на кампанията на BTV Media Group "Да изчистим България заедно" има мисия да не е само на 16 септември, когато ще се проведе World Clean Up Day 2023, но и всеки ден през годината. Изключително важно е, естествено, да не е само на 16 септември. Трябва да всеки ден да се случва това. Не знам обаче дали се случва, ако трябва да сме реалисти. Често нашите зрители в платформата "Аз репортерът" ни изпращат снимки, да, видеоматериали сигнал за замърсявания, да, за незаконни сметища. Продължава това цялото нещо. Няма кой друг да ни почисти. Трябва ние да си вземем нещата в свои ръце и да го направим. Така че, моля ви, участвайте на 16-ти. И най-важното, пазете и през останалите 364 от годината, дни от годината чисто. Моля ви, ще ни бъде по-хубаво. Зеленко ви маха. Ще го видите и на 16 септември. Ще бъде много активен в този ден. Вие къде ще чистите? Имате ли някакво желание, представа? Аз бих искал да почистим Халкидики. Санторини. Мисля, че е крайно време нашата кампания да премине границата на България. Да. Тасос също. Ще го обсъдим с колегите. Шегувам се, разбира се. Ми ще чистим. Ето, както каза архитект Бакраджиев, вече явно в Южния парк има пак. Добре, нека да видим обаче, като изключим Гърция в мечтите ни, нека да видим обаче къде реално ще чистим на 16 септември. Всеки, който има интерес, може да се включи, разбира се. Бъдете активни, участвайте в това, което предстои по... Всъщност, да, около месец остава до началото на 11-то издание на събитието. На 15-ти изпращате децата на училище, на 16-ти ги взимате и с нас. Да чистим заедно. Нали го си им бъкли? Да, моите бяха миналата година и сега пак питат винаги, кога пак ще... Винаги, да. Да, и така. Така, броя ни, като казахме, остават и до други събития. До началото. До отпуската на Росен Светков. Да. Отново обаче, да, колегите напомнят да покажем за чистенето, да покажем отново местата, на които ще се чисти. Може би трябва да си ги отбележите от сега тези места. Вижте градовете, на в които може да се включите и да участвате в кампанията. Отново да кажем, тя е тази година с надслова "Готови сме". След това обаче маркирайте задължително къде сте почистили. Може да ни изпращате и снимки на "Аз репортера" и на всички останали платформи, за да видим как протича процеса при вас. А сега към другите събития, за които искаш да ни съобщиш. Да, за... Освен моят отпуск, отново да напомня. Още веднъж ще ме прекъснете. За международния фестивал на фолклорната носия "Жеравна". Знаете, това е много популярен фестивал. Как върви подготовката, ще разберем от Дания Танасова. Здравейте, момчета от Жеравна. Има време до почистването, но няма много време до този уикенд. Имате още малко дни да дойдете тук в Жеравна. Вижте къде сме застанали, кът за Моми и Ергенио. Това е част от подготовката на фестивала към Христо Димитров. Вдъхновител на цялата тази идея, основател на ансамбъл "Българи, добро утро". Одеве казахте къде другаде да отидат хората през уикенда, ако не е тук в Жеравна. Защо да дойдат? Аз наистина не знам къде ходят, при положение, че там, където отиват, винаги могат да отидат. Докато на Жеравна събитието ще е само сега. 18, 19, 20 август. Тази емоция, която ще е тук, тази атмосфера, това преживяване,
няма как на никое друго място да го получиш. Ами миналата година бяха над 20 000. Само да мръднем, за да може оператора да показва какво подготвяте. Ако дойдат повече, готови ли сте да ги приемете? В България ми е една поговорка, сърце да е широко. Няма проблем, щом могат 10 000 души да играят хоро, без да се настъпват един други го, винаги ще намерим място. Това е голяма гора, има много поляни, които са наоколо, така че всеки, който иска, никакъв проблем няма да тръгне. Не му трябва никаква подготовка. Има минуси на входа, може да си наеме минуси. Упъват си палатки, спят по колите, спят под открито небе. А как ще нахраните над 20 000? Може много повече да са тази година. Имате ли готовност? Имаме готовност. Ето това всичкото е сергии, дюкяни с храна. Вкусна ще е българска. Да, там горе се правят чеверметата, варят се лютеници, пекат се хлябове. Виждали сме, много е вкусно. Кебапчето е 2 лева. Не е много скъпо, да кажем, за тези, които се притесняват. Водата е лев и 50. Лев и 50, да. Цените са народни, както се казва. Винаги е било политика това нещо на фестивала. Никога не е имало проблем с това, освен някои хора, които никога не са идвали на фестивала, пък говорят, че било... Да не се носят храна от деве, казахте. По-лесно е тук да се вземе. Еби, за два лия кебапче, откъде ще го донесеш това кебапче, дали, да ти е по-ефтино и да ти е по-топло и да ти е хубаво на скарата. Тук има едни момчета симпатични, които са танцори, но от няколко дни са общи работници, майстори. Кажете, Светло, помагате. Да, вие сте директор на фестивала. За първ път виждам директор, който по този начин да изглежда и да работи от сутринта. Колко сцени? Три сцени? Три сцени на... Имаме много кътчета с различни занаяти, с вкусни гозби, които се правят тук на място. Ще успеете ли до петък? Няма много време. Ще успеем до петък. Дори и едни от най-емблематичните участници на фермата ще бъдат гости тази година на фестивала. Така че посетителите ще могат да се включат в игрите на фермата тук с Яни, Чавдар и Господа. Но ще връщате... някой, който стигна до тук, но няма подходящо облекло. Моля ви, кажете, казахте тениска с червен цвят или нещо подобно, такава импровизация не минава. Не минава. Хубаво да се подготвят всички с автентични носи или стилизирани носи. Няма да допуснем хора с дънки или къси панталонки и тениска просто с шевици да влезнат. От миналата година хората се запазват хотели тук в региона, къщи за гости. Къде спят, господин Димитров, казахте, на радиус 100 км? На радиус на 70 км са градовете, навсякъде още от миналата година са заети нощувките, но кой идва тук да спи? Не знам, кажете ви. Тук хората идват да се забавляват. Много хора спят под открито небе. Ние в 2 часа сутринта ни започва програма. Тя като продължи... Тук не може да се спи, да. Къде ще? Никой не спи. А много, много моля, на финал сме, понеже това момче, елате, представете се. Моля ви, нека да покажем с ваша помощ тази латерна, защото тя е единствената в България вълшебна латерна. Измисляш се някакво желание, въртиш и то се сбъдва. То се сбъдва. Ще тя опитаме е, ли? Да, тя не е нагласена още, понеже има настройки, които трябва да се направят, но до петък всичко ще бъде наред. До петък всичко ще е наред. Ти ще изпълни всяко ваше желание. Показвам и още веднъж да добавя, защото е единствената в България. Такъв звук ли издава? Да, трябва само да се нагласи и тя ще издаде звук, който като я завъртите и желанието ще ви се сбъдне. Да, благодаря ви. Тук има всичко за всеки вкус, за всяка възраст, така че заповядайте. Петък, събота и неделя в Жеравна. Благодаря, Дания Танасова, за подготовката на фестивала в Жеравна. Аз имам покана за събота и неделя за фестивала в Бобошево и мисля да приема тази покана. Там, Бобошево има. Също има събора на Бобошево. Това е регион, от който излиза Александър Везенков. Или рода на Александър Везенков. Да, ударението на първото, само да кажа. Бобошево. Бобошево, добре. Непрекъснато ме е поправил Везенков, другия Везенков. Този Бобошево, защото той е запознат с този район. Да, така че Бобошево също има фестивал, заповядайте, който може. Всички заедно. Добре. И поне стана дума за неголяма община като Бобошево. Искам да поздравя тази стресички в Крумоград, което е един 5000-ен град в Родопите, заради страхотната победа, която отбора Крумоград направи на ЦСКА. Според мен са си мечтали хората в Крумоград до преди година вече. В футболното първенство ще бият ЦСКА.
макар че ЦСКА 1948, но те имат две ЦСКА, който иска бие едното, който иска другото, когато успее. Варианти много. Отгоре сбиха едното, Крумоград биха другото. Сега ще видите един фантастичен гол, който Крумоград отбеляза 72-та минута. Миланович го вкара. Това е сина на треньора. Ако мислите, че няма шурободжанащи на българския футбол, има треньора е сърбин, сина му играе, вкарва гол. Крумоград не могат да играят на тяхния стадион, защото е мъничък и не отговаря. Играят в Коматево, един квартал на Пловдив. Малко объркана историята сега, нали виждаш? ЦСКА 48 от Бистрица играе в Коматево срещу Крумоград. Това е историята на българския футбол. Да. Страхотен гол на момчета. ЦСКА 48 от днес е без треньор, защото след този гол треньора на ЦСКА Рибарски беше уволнен. А най-хубавото от всичко, което много искам да споделя, че парите все още във футбола не играят. Бюджета на Крумоград е около 1,5 милиона, поне според мен, а този на ЦСКА 1948 около 15 милиона. Така че 1:10 съотношението и бедния би богатия. Така че в българския футбол все още има романтизъм някакъв вид. Така е. Арабските пари не са дошли още да го опоручат. Аз да премина ли към новината, свързана с любимец? Честим празници, да честим и на Варна, между другото, празника. А на Мариите? И на Мариите. Да. Днес е Успение Богородично, но много хора празнуват имен ден. Да. Много населени места имат също празник. Да не говоря, че всичките храмове, манастири, които носят името на Пресвета Богородица или Успение Богородично, също празнуват. Сега да продължим с разни вкусни неща, като например учени, които успяха да отгледат, например, дини на мразовитата Антарктида. Там в момента е зима, но пък се отглеждат летни сезонни продукти. Руски изследователи са отгледали 8 дини, като най-голямата от тях нарасна до 12 см в диаметър, а най-тежката е само 1 кг. Плодовете се засаждат в оранжерия в началото на април и се използва заместител на почвата, торове и специално осветление, както и ръчно опрашване в края на май поради липсата на пчели. Това не е първият път, когато учените отглеждат продукция в Антарктида. Доматите, чушките и билките, например, са процъфтявали в оранжерии в миналото. Един любопитен факт. В Япония, например, изключително специален сорт пъпеш, можеш да си го купиш между 20 и 50 хиляди долара за пъпеш. А какво има специалното? Има сафир вътре, като го удреш. Не знам какво, но толкова струва, между другото, наистина. Така че нашите производители от Любимец и останалите региони да се отсочат към японския пазар, както се казва, с един пъпеш от този специален сорт. Народна цена ми звучи това, да. Имат пари и угаждат. Не е като кебабчето 2 лева. Не, но все пак. Да. Още теми сега ще добавим. Пепи, ти... Свинското поскъпна, ние разказахме. Не само свинското, то какво ли не поскъпва вече? Всичко е скъпно. Ама то не е новина. Да. Сега ще ви разказа за Арнолд Шварценегер, бившия губернатор на... Калифорния, както каза там. Той отново се го каза като човек с шампионска воля, успя да запише цяла аудиокнига. Въпреки сериозния проблем, бившият губернатор, актьор и 7-кратен носител на титлата Мистър Олимпия, страда от дислекция. 76-годишната звезда е положил неимоверни усилия, за да запише цялата си нова книга, която излезе на пазара през октомври. По-скоро ще излезе през октомври. Арнолд призна в социалните мрежи, нужни бяха множество репетиции, повторения и така се записват по 20-30 страници на ден. Впечатляващо е постижението, наистина. Да, любимата ми аудиокнига е 8 часа чуваш само дишане и прелистване на страници. И накрая човека, който чете, казва, и то на глас ли трябваше? В Япония ви пренасям аз с следващата история. Спането там на работа няма да ви доведе до уволнение. Вместо това, той тук ще ни доведе ли до уволнение? Някои места в България води до уволнение спането. Вместо това, отделянето на време за сън се счита за благородно и е знак за отдаденост от страна на работодателите. Япония е добре известна със своята култура на работа и упори труд. Там е популярен и терминът инемори, което означава спане на работа. Този термин описва работната култура в Япония, където се очаква служителите да достигнат високо ниво на ангажираност. Инемори е един от начините, избран от японските работници, за да покажат своята сериозност и отдаденост на работата си. Това означава, че са работили внимателно и усърдно, което ги е накарало да се почувстват много уморени. Сънят на работното място също е начин да покажат, че са отдадени на изпълнението на задачите си. Интересно, да, интерпретация.
Мога ли аз да подремна? Спиваш, мога ли да подремна си даден на работата? Като отдаден на работа си да подремна до края на предаване. Няма начин. Но да си призная, да, и зрителите най-вероятно също го усещат понякога и на нас не се доспива. Сега няма как да не се доспива, но няма как да спим. Всички сме хора на този свят, така е. Сега още една тема в следващите минути до края на предаването. 20-те страни от еврозоната и България решават новите теми на евробанкнотите. Поручването на Европейската централна банка е до края на август. Окончателният дизайн се очаква да бъде избран през 2026-та. Водени от идеята за равностойно представяне на мнение от цялата еврозона, ще бъде проведено специално проучване с граждани от цялата зона. Ето и 7-те теми, от които ще бъде направен избора. Бъдещето е ваше, с фокус върху иновациите, европейската култура, европейските ценности в природата, нашата Европа, като тук фокусът е за ценностите на стария континент. Ето и останалите теми за избор. Птиците като символ на свободата, реките, които пресичат всички граници и символизират движението, и накрая, но не на последно място, ръце, с които заедно строим Европа. Предлагам да пропуснем ръце, да не се появи някой срамен жест, така като предложение от България. Все пак да внимаваме. Аз съм, например, белоградчишките скали и Илън Мъск, да ги предложим за евробанкнота. Ей, само да кажа по темата. Вчера, нали, Шивка ни разказваше, да, няма да го има този бой. Човека Зукърбър каза, че онзи другия човек Мъск е несериозен. Това сериозно ли? Това не съм го избрал. Да. Сериозно, значи край си. Аз съм доволен от това развитие. Ще има матч Колизеума между Мъск и онзи другия Зукърбър, но такъв матч няма да има по правилата на ММА. И в финални думи. Казвам, че съм доволен от развитието на събитието. Тази полиция не трябваше да се случва. Гледайте BTV и в следващите часове Иво ще ви представи новините на обяд. И бъдете с нас утре в тази сутрин, точно в 7. Гледайте ни отново.